днешния влог. Най-накрая вече мога да съобщя тази толкова голяма новина, която до сега не можах да споделя с вас. А именно, заминавам за Ню Йорк и съм супер развълнувана. До последно не можех да ви кажа, защото до последно нямахме визи и до последно не се знаеше аджиба ще отидем ли, няма ли. Но в крайна сметка вече имаме визи и тази вечер пътуваме. И затова снимам чак сега, за да си подготвя багажа заедно с вас и за да подготвя всичко, което е необходимо за пътя, заедно да го подготвим и просто заедно да сме в това, защото страшно много се вълнувам и вие като мои приятели съм много щастлива да го споделя с вас. Не само, че ще пътувам до Ню Йорк, ами ще пея там, което е детска сбъдната мечта, наистина. Ще открия пресконференцията на ООН с 2 песни и още по-вълнуващото е, че едната от песните ще бъде български фолклор, а до сега винаги когато съм излизала някъде навън да пея с български фолклор, винаги съм пожелвала много големи успехи, просто защото българския фолклор е наистина магичен и вълшебен. И просто страшно много се вълнувам. А втората песен ще е моя авторска, която все още не е публикувана даже и която побързахме да направим специално за там. В смисъл, тя беше готова много отдавна. Даже беше първата песен, която написах още в училище, моята първа композиция. И най-накрая направихме за Америка. И страшно много се вълнуваме, защото винаги съм мечтала да отида в Ню Йорк и само дори да стъпя там е сбъдната мечта, пък камо ли да пея на тамошна публика. Просто е изумително и нямам търпение просто да стигне. Страшно много се вълнувам. Багажа ми изобщо не е готов. Сега отиваме да си принтираме самолетните билети и почвам да си приготвям багажа. Даже ще си направя маска за коса, защото няма да имам време иначе. Днес ще си направя някаква маска, за да е малко да я съживя. И заминаваме за Ню Йорк! Преснимахме билетите. Обминих и малко долари. Са ми супер странни парите. Винаги сме се виждали много странни. Просто защото съм свикнала с българските левове. Но да. Трябва да си имаме и там. И така приключихме с всичко. Сега трябва да се прибера, да си направя маска за коса, защото по принцип е правила в неделя. Но тъй като в неделя ще пътуваме и просто трябва днес да я направя. И ще си приготвя багажа, но бъдете готови да ме гледате с мазна глава до остатъка на този влог. Извинете, че съм толкова мазна, но още съм с маската на главата, както виждате. Смятам да приключа за днес влогването, защото багажът ми е готов. В цялата лудница за малко щях да забравя да си сложа обувки на високи токчета. Щях да карам по пантовки през цялото време. Ще бъде много страшно. Много се надявам да не забравя нещо. Пак ще проверявам, пак ще изготвям списъци и така нататък. Но страшно много се вълнувам. В интерес на истината се вълнувам, а не се притеснявам, което е много интересно, защото аз винаги преди такова страшно опасно и важно пеене страшно много се паникьосвам и страшно много се притеснявам и не мога да спя, не мога да ям, не мога да нищо да правя. А сега за самото пеене съм спокойна, което е странно, защото аз не съм така спокойна по принцип, но сега избрах песни и двете песни, които избрах са много съм много себе си и изкарвам абсолютно цялата си душа наяве с тези песни и за това може би така не се притеснявам, защото песните ми са много сигурни и съм много себе си в тях и не слагам маска, не се преструвам на нещо, което не съм. И за това може би не съм така паникьосна, но си мисля, че все още има време да се паникьосвам така както си трябва, както му е по традиция, така да не мога да ям, да не мога да спя, да се треса от нерви. Има време според мен, има време. Ще си стане както си трябва, иначе за какво отиваме, ако не се притесним като хората. Много се надявам да имам време
да разгледам Ню Йорк, защото жената, която ни помагаше през цялото време с документите, визите и така нататък, ми каза, че буквално още от летището ще ни юрнат по задачи, така че силно се съмнявам, че ще имаме някакво време за обикаляне, но се надявам, стискам палци все пак да намерим такова, защото искам да отида до Walmart, или как се казва, както там се казва, защото там има много изгодни неща, и козметика, и грим, и дрехи, и всичко е на много, много, много изгодни цени. Така че това е единственото място, което искам да посетя, освен нали, статуята на свободата. Това е напълно ясно, вече няма каквото го обсъждаме, това е едно на ръка. Но съм много, много се вълнувам се, едно отивам на екскурзия, а не да пея, което е много странно. Но аз все още твърдя, че има време да се паникьосам. И то предостатъчно. И така смятам да приключа за днес влогването и ще се видим директно в самолета, може би. Чао и до скоро!